Здравейте, сега ще ви покажа как да създадете таблици в Subada в Access. Отваряме Microsoft Access, след което за да създадем таблица избираме Create Table in Design View, наименуваме таблицата, в случая под името Personal, след това задаваме имената на полетата и съответните типове дата към всяко едно поле. Задаваме фиксирани стойности за избор в текстово поле в страницата Lookup, в случая за полето Position. В полето Display Control избираме или ListBox или ComboBox, а в Resource Types избираме или ValueList за стойности, които трябва да се въведат, или Table Query за стойности от съществуваща таблица или заявка. Ако изберем, както в случая ще изберем value list, в row source изборяваме съответните стойности, след което запазваме таблицата. После отново създаваме таблица, като повтаряме процедурата и изписваме имената на полетата и съответните типове дата за всяко едно поле. Задаваме полето ID Drink да бъде ключово за таблицата, след което запазваме таблицата под името Drinks. Отново създаваме таблица, като по същият начин въвеждаме имената на полетата и типовете дата. Задаваме полето ID Order да бъде ключово за таблицата. За полето Date задаваме формат на представяне Short Date, който избираме в частта от формат. За полетата Start Time и End Time избираме формат на представяне Short Time, който също избираме от формат. За полето Personal задаваме стойностите да се зареждат от таблицата Personal, която вече е създадена. А за полето Table задаваме стойностите да се избират от списък с числа от 1 до 5, колкото е броят на масите в кафенето. Дефинираме ги като текст, тъй като с тях няма да се извършват изчисления в базата от данни. После запазваме таблицата под името Orders. Отново създаваме таблица с Design View, като правим същото нещо, изписваме имената на полетата и типовете дата съответстващи на всяко едно поле.
За полето ID Order задаваме стойностите да се зареждат от таблицата Orders, която вече е създадена. А за полето ID Drinks задаваме стойностите да се зареждат от таблицата Drinks, която също вече сме създали. Но в полето Display Control задължително избираме Combo Box, както за полето ID Drinks, така и за ID Order. След това запаметяваме таблицата под името Client. Изписва ни, че няма обявен ключ и дали искаме да ни бъде избран автоматично такъв. След като вече сме създали всички таблици, създаваме връзки между тях. Като това става от командата Relationships, с помощта на появилия се прозорец добавяме таблицата, между като ще се създават връзките. Създаването на връзките става като се хване поле от едната таблица и се завлече върху поле от другата таблица. След извършване на това действие се отваря прозорец, в който при необходимост се настройва типа на връзката. Това беше всичко от урок номер 4.